Работен ден на новата ти работа. Като крадец, какво? What? Извинявай, това е обир? Извиняй, това е обир! Обир, моля? Моля! Брато! Поискай ключовете и портмолето. Да дадеш ключовете си и портфела си? И сърчице. Ако кажа не, какво? Ха? Чай да видим опътването. Айде бе, пич! Жената заспа! Кажи ножа. Тя извади дървен нож.